Сега оставаме в Пловдив по тема свързана с здравето ни. Напълно обновена е клиниката по кардиология в Университетската болница Свети Георги. Ремонтът е на стойност 800 хиляди лева и след него вече има отделение, което е изцяло климатизирано. Докато течаха строителните работи, всички пациенти бяха преместени в клиниката по инфекциозни болести, но сега за болните, освен в битово, е помислено и в духовно естество. Да видим. Здравейте! След продължил близо половин година ремонт, клиниката по кардиология към Университетската болница Свети Георги в Пловдив, най-голямото българско лечебно заведение, е напълно обновена. Медицинското звено разполага и с най-модерния и най-скъп в света ехограф. Вижте повече. Годишно през болница Свети Георги минават хиляди пациенти, които се нуждаят от комплексно лечение на сърдечно-съдови заболявания. Един от тях е строителният инженер Димитър Балчев. Постъпва с оплаквания преди 3 дни. За последно е бил тук преди повече от 20 години. Изненадан е колко много се е променила болничната обстановка. Не само в частните болници може да има такива условия. Защото обикновено в частните болници са по-лъскави. Много по-добре се чувства човек. Друго е в едни условия, в които се напрягаш или ти е неприятно, докато в тази хубава обстановка по-бързо ти минава и времето. След ремонта за първи път в хирургичния блок на болницата има сектор с централна климатична инсталация. Клиниката се намира на последния 12-ти етаж, като идеята е постепенно надолу да бъдат климатизирани и другите звена. Беше почти построена на ново, така да си каже, клиниката, защото всичко по нея, всички плоскости, таван, стени и под е ремонтирано, централна климатизация, както виждате, навсякъде. На практика нова клиника в битово отношение. Клиниката е референтен център за цяла Южна България и тук се лекуват най-тежките случаи. За спокойствието на пациентите има музикална инсталация, картини от импресионисти, малка библиотека и дори параклис. Някакъв тип утеха, спокойствие и да се чувства по-леко, което неминуемо трябва да помогне на лечебния процес. И в тази връзка се стремим, освен битово, емоционално, духовно, пациента да се чувства добре, защото нашите пациенти са много тежки. Неосигурени, социално слаби, тежко болни. Тук идват всички пациенти в крайна сметка. Тези непривлекателните за другите здравни заведения, тежки болни, всичко тук се лекува. С покачването на температурите все по-често си задаваме въпроса и за опасните последици за сърцето. Според специалистите обаче, статистически зимата се оказва по-тежка, заради студеното време и съпътстващите инфекции. Но това не значи, че лятото е безобидно. Обезводняването, артериалното налягане става по-ниско, лекарствата за кръвно стават малко по-силни, т.е. трябва да бъдат прецизирани, може да се намалят. Но според лекарите повечето хора имат придобит рефлекс и знаят как да се пазят от топлината.